така! Какво ще правим днес в Жизела Бюти? Нещо, което никой не очаква. Ми малко е време да... След дълъг изтощителен ден и след като аз цял ден мрънкам, че погледнете на какво прилича косата ми. Аз съм фризьор и ви говоря за коси. Теодор намери решение. Едно решение и очаквайте след малко целият процес. Как ще преобразим тази блондинка. Ама какво се оплете сега? Ама не знам. Откъде е този кабел? Ето виж, трябва да минеш от тук да ме заобиколиш. Да, аз тук ще си играя на прескочи кобила. Си го направил така. Да, аз съм ти го направил така. Прескочи кобила. Виж колко косми. Да, това е за мъжа ти. Добре. Айде да почваме, че няма време, трябва да взимам детето. Детето ще изчака малко. Дай да срещим и така. И така, познайте какво ще правиме. Всъщност най-вероятно вече сте се досетили. Теодор ще ми поставя екстеншъни. Точно така. Не знам как се навих, но... Ти нямаш право на избор, не знам дали го знаеш. Просто ги извади от тайното шкафа. Място, от сейфа. Сложи ги и аз се ми... Добре. Айде утре, айде други ден. Това, ама не, сега и веднага. Ама трябва да си взема детето. Детето ще почакам. Добре, останете с нас, за да видите целият процес. Мислиш, че ще ми отива? Тебе питам. Ще ми отиват ли? Не. Как не? Нали ме навива до сега и каза слагай си? Е, аз се шегувах. Как си се... Аз се шегувах. Нело! Нали каза слагай? Верно ли си слагаш коса? Да, ти наистина ли няма си слагаш? Ах, ти имаш толкова много. Леле, вие луди ли сте, бе? Не трябва да е истинска кифа, бе. Гиза, ти сериозно ли? Да, 40 годишните жени правят глупости. Ти не правиш ли? Аз си тръгвам. Чао! Не, знаеш какво? Такива изкуственяци въобще не ми ги хвали. Лети ли се ставаш като всички? А ти що се гримираш преди всяко видео? Ха-ха! Душе! Нямам грим. Да, бе, въобще тя така се е родила. Така съм родена. Така се е родила. Какво беше? Недокосната. Моля ти се. Екстешна ми е най-омразното нещо на земята. Както видя жена с екстешна да изтърчат щипки, мипки и някакви. Оле ти представяш си някой мъж да ти каже, айди или мъжът ти да каже, о, скъпа, оп. И точно да така, развали му сега линията. Да не може да си изкара ръката от косата, защото се е заплел в някакви капси, клипси. Много гадно. Принцип, гадничко е много. Стига, ма. Благодаря, че ние сме фризьорски салони. А, да, снимаме. Снимаш ли, бе? Да. Боже. Така, екстешна е най-хубавото нещо, което може да си сложите. Елате в Жизела Бюти. Тук са най-големите професионалисти. Ето я тук сега нашата блондинка. Ще й бъдат закачени едни изкуственяци. Това е 100% естествена коса, само да ти кажа. Ама не, живо корен няма. Е, така е. Но ако не корен беше естествена, нямаше да си я сложа, нали се сещаш? Малко съм изцапана между другото, но това е защото днеска цял ден работи. Чак сега. Цял ден. До година пак. До година пак. Слушай малко, сега е концентрация. Идеално ми е там. Така, така. Топ. А, да, ако още малко такова, може да ми бръкнеш мозъка. Не мисля, че ще има нужда. Няма да напипам нищо. Да ти кажа, имаш нужда да ти бръкнат мозъка. Така го усещаш добре. Да, идеално. И като извивка, и като всичко. И като извивка. Тези смеш да помогна. Може да. Не, изчезвай. Добре, ще трябва да ми бъркаш мозъка, само това не мога да разбера. И така натиска. Така добре ли е? Ма добре ли е? Абе, какво е това? Къде са клипсите? Не, изчезни тук. Много ми е интересно. Не имаш ли си работно място там, да си седиш? А? Да. Чакам се клиентката, имам 20 минути. Клиентке, идвай по-бързо. Какво ще правиш сега? Сега режеме. Той ми взима мерки в момента. Обяснявай тук на народ. Да, взимаме. Внимавай как режеш. Не е тук. Моля да. Взимаме мерки по косата. Това да се удряза, бе. Вие развалихте косата. Добре ли сте, бе? Леле, развалиха косата. Взимате мерки и след това редовете ще се зашият. И от. И ще стане Рапунцел. Продължавай. Тя ли беше Клариса ли? Каква Клариса, бе? Клариса. Касандра. Касандра съм аз. Какъв Рапунцел? Рапунцел. Рапунцел.
И Снежанка и 7-те жужета. Не, хора, пия нещо. Май си нямате друга работа. Извинявам, обаче колко е 9 часа. Като гледам, ти имаш много работа, Нело. Просто си се убила от работа. Да. Дето няма ли кой да ти го вземе? Не. Да, сега ще изкарате тук пред хората, че детето седи самотно, върлено на улицата и седи и чака, докато майка му е в фризьорския салон. Да, пък вижте, Нела, какви хубави ногти ми направи. Много са красиви. Аз съм Нелката, не съм Нела. Нела, Нели ще... И колежката не е Стефка, а Стефания. Да. Кой най-много и вика Стефке? Аз! Тогава? И тя си е Стефка. Стефке! Че да стига, че вече достатъчно омразят хората, се излезе аз лоща. Нали не я мразите? Тя е много добър човек, по принцип, но го пази много дълбоко скрито. Да. Айде, вика да ходиш навън. Кой аз ли? Знаеш, че се събират вика по кук. Е, това е един стар вик, хора. Това е един стар вик. Така се работи в нашия салон. Нали, 12-та. Но пък гарантирам ви, всичко ни се получава. Нали? Така се работи, но всичко ни се получава добре. Значи, ако не стане нищо, поне видео си заснемам. Как, да, как няма да стане нищо, бе? Аз съм в най-добрите ръце. Извинявайте, един не знае, че толкова добър. Просто колегата няма време за мен, така че аз не съм разбирала колко е добър. Мисля, че този мини-влог ще е епик простотия. Поред мен той е предобрил с доброто. А ти с какво си предобрил? То ми е спуснато от горе. О, да. Спуснато. То всеки ден ми се спуска. Спуснато ми от горе. Сутрин, обед и вечер. Кораба майка. Гледайте, гледайте какво става тук. Направо тази Испания ми се сипа косата. Да не сте стъпили на Испанията. Добре, дай подхраним малко тази коса, научете ме и ме. Не! Това е лак за коса, бе. Искам да помогна. Не, не дей да помагаш. Значи ще помогнеш, ако седиш и не правиш нищо. Приятел в нужда се познава. Просто мълчи. Теди, сега, добре, тогава ще правя интриги. А пък Теди, гиза ти махна табелката от тук. Видя. Опа! Да, видя как най-наго ми изметил. Най-наго. Ти си тук на най-централното място, докато седат хората да те гледат. Вижте, това е на Гизи табелката, най-нагло измести. Ох, извинявай, обаче сега аз мисля, че трябва да върнем на баш майстора табелата. Дайте, ето, закачи се на душията. Ще ме отдуши сега. Теди баш майстора. А това отива някъде на по-назаден план, защото тя в принцип работи един път в годината. Днеска работи до година. Дай да видиш това хубава работа, върши на табела. Малката булка. Ама не до тук, нали сте пак да виждам, да не пратя. Братовче да то. Ето като. Да. Шушинко, то това излиза два двойни, така че направо през средата режи. Добре. Къде е ножовката? Ножовката, ея. Дай тук да режа. Мамо... Чакки. А ти, клъцни, майко. Вуаля! Офидерзен! Е, ма виж, че ти топли, може да си такова като... Така приличаш на тия... Кукерите. Да, на сурва ще ходиш така. В Перник на сурва ще те вода така. Може би се изчакайте да почна да снимаш. Какво? Така ми включва. Търси телефона пък. Така ми включва ние по тая. Искам я да снимам и ще пиша лоялните колеги. Не се заяждам от вас сега. Ето ми го видео. Къде ми е телефон? Добре. Ау. Ау. Това да го изрежеш. Кое? Его маш да извади окото. Знаеш ли какво? Значи ние не сме от Софийска... Софийската филхармония. Филхармонията. Филхармонията. Насаков номер едно. Насаков едно. Така е. Тъй, сега може да завъртиш тук на хората да покажем малките шивачи. Малки. Аз нямам памет. И така хора, Теди почват да скроява с машината на времето. На баба ми. Уху! Между другото, да, не е на баба. Да, жива и здрава баба. Машината, тя е не знам на колко стотин години тази машина, но върши чудна работа. Ма чудесна е, те старите неща са по-хубави. Да така е. Не ми минавай така пред камерата. Ах? Андрей. И сега идва най-гадната част, да вкарате конете в иглата.
Ето, виж, давам ти бонус от моята... Оф, майко, трябва ми очила. Ей, бе, от първия път. Ей, велик. Велик. Велик е най-велик. Чакай да не разберем вече глупости. Така се случва в края на работния ден. Има си педал. Его един е долния педал. Да видим долния педал къде е. Его. Долен педал. Долен педал, като го натисне, знаеш как кръжи. Долен педал. Чуваш ли го? Издава звук. Педал дет ни не дава звук, смятай. Защо винаги изпростяваме? Защо? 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 Такава ни е природа. И сега ви показвам какво правите. Не, не показвам. Ето те ви сега показвам. Как ги зашива. Нали? Въобразявам се. Сега те ли ме мие? Да измием. Аз исках малко да съкратя процедурата. Но не, няма да се. Защото е 8 часа. Ау, да. Защото е 8 часа и на Теодор му хрумна гениалната идея в 8 часа да ми слага екстеншени. А детето ми чака да бъде взето, не знам какво. Ама стига така на социалните жени подпукат, мамумито. Не бе, детето е при майка ми, така че няма проблем. Айде. Честита баня. Благодаря. Нищо, че не е неделя. Е, хайде сега на хората. Бухемите не се къпат само неделя. Че хубавко. Сега какво правим? Сега ще изучим права. Говори само малко по-висок, защото... Добре, ще изучим права и след това закачаме екстеншън. Аз се права не иска, че нищо не знам. Тук съм... Ахо, въобще не си това прави ти експерименти. Тук се носи ми клиентка, казваш си кое как го искаш и ще... Ааа, не. Пари ще ми дадеш ли за това? Искаш ли да вада калкулатора и да почна да смятам цялата процедура? Ти за това ли ме накара? Да. За това ли водихме тия дебати? За и против, а? Да. Да ми вземеш парите? А? Айде, ма, ходи на Испания, ходи в почивките, изкарала си ле. Да, в Испания не съм работила, не дей, хората ще го изтълкуват греш. Не, ма, ти сама го изтълкува греш. Аз имах предвид, че ето, ходиш по почивки на ляло надясно, с като се отстигат от около работа в салона. Сега трябва си пътиш да се поглезиш. Ай, малко по-така. Хайде сега и опитна да викам. Много ми интересно сега като ми израстат корените, какво ще правиш? Нищо, на покръжка. Идваш, сваляме екстеншните, глади са на кисатия и след това стандартно. И младото си е младо, как не го мързи. И тая има проблем с тук. Не, я би отдавна, откак се родила. Не, ма, би отдавна. Искам да мога да си връзвам косата високо горе. Добре. Да мога. Да можеш да се... Защо след няколко дни? Сега ще си приятно поставени, ще те опъваш, ще те дърпа и ще се дадеш рани и дискомфорт на скалпа. Нека да отпусна ти тогава, не се прави на малумна. Не се прави на малумна, обясняваш за хората. А, добре, защото аз така ми да... Аз не се права, аз съм. Айде да те слушим сега. Айде сега слушим. Гледай как значи се плавявам тук пред телевизията. Е, аз заради твоята боя виж и аз съм мазър. Да покажем все пак и продуктите, които ползваме. Между другото са много хубави. Косата ми само с две движения на четката става идеално гладка. Е, това са продуктите, които как се казват? Colorwall. И са на кой? На фризьор на Дженнифър Лопес. Джейло, може продуктите са страхотни, но фризьора ти не е по-добър от фризьора ми. Така че... Ай, малко. Easy bitch.